Тази година сбъднах една от най-големите си мечти да започнем заснемането на творците в тяхната автентична среда. Изпитвам огромна благодарност към своя съмишленик Виктория Райкова, която ми помогна да сбъдна тази дългогодишна мечта. Тя сама по себе си е талантлив артист, който чрез своето изкуство разказва визуални истории. Благодарение на нейния уникален поглед, тя представя творците в най-добрата им светлина, така както те напълно заслужават. Много от творците нямат опит пред камера, а когато човек попадне в такава уязвима ситуация, всички негови маски падат. И това, което виждаме тогава, е нещо изключително. Ние ставаме свидетели на истинската неподправена същност на Твореца. Именно в този момент осъзнаваме колко е голяма душата на българския Творец и че това, което той предлага на своите почитатели, е много повече от майсторски изработен предмет. То е част от самия него. Творците ни допуснаха в техните творчески пространства и ни направиха част от магията, която създават. Именно там, където магията се ражда, където всяко произведение оживява, на мястото, където те създават своите уникални творения. Един невероятно личен и интимен момент за тях. Благодарение на това, ние можем да споделим тази енергия с други почитатели на ръчното творчество и да предадем на тях частица от тази положителна емоция. А за нас това не е просто чест, а истинска привилегия, която ни обогати както на личностно, така и на творческо ниво. Снимките винаги преминават по интересен и забавен начин, а въпреки умората, успяваме да се забавляваме заедно с творците, макар че ни е пределно ясно, че за тях това си е напрегнат момент. Много високо ценим техните усилия и им благодарим от сърце за тяхната отдаденост. Бих искал да кажа на всички почитатели на ръчното творчество, че когато получат едно творение, те получават много повече от една красиво изработена вещ. Всяко творение е безценно, защото в него е вплетен трудът и енергията на Твореца, независимо от стойността, за която е придобито. Бих искал да пожелая на всички български творци да бъдат здрави и никога да не спират да творят с любов и страст, защото това, което правят, е изключително и неповторимо. Нека бъдат все така непримирими пред предизвикателствата и да приемат всяко препятствие като възможност за израстване, защото българският творец носи в себе си дух, който нищо не може да го спре. Аз съм Николай Трайков и съм почитател на българското ръчно творчество. Аз съм Николай Трайков и не съм български творец. Ей, така е. Яде баница, аз работя. Това не е просто баница, това Това е българска, е баницата на Маринела Динкова. която е А тя е сътворена. българска творец. И баницата е сътворена.